Деца на дъгата в древността наричали ми изухарите. Легендата разказва, че те са се появили на бял свят в деня, когато завалял първия прохладен пролетен дъжд. Щом спряло да вали, небето се изяснило и във висените му се срещнали слънцето и дъгата. Сиянието им озарило света и да е изпълнили листенцата на мизухара с достатъчно сила, за да пробиват скованата от лед и сняг земя и обагрили земята в ярки цветове, за да носят радост, свежест и добро настроение на всеки, който ги види в първите пролетни дни. Нека аплодираме бурно красивите и нежни символи на пролета, детски танцов състав Цвете с ръководител Цветомила Манасиева. Thank you.
Бурни аплодисменти за тези малки ентусиасти, те също получават почетна грамота. Благодарим ви за участието, бяхте прекрасни.